По-малко от месец преди Великден и Гергьов ден, родното агнешко месо стигне рекордната цена от 32 лева за килограм в Пловдив. Определено има спекула по веригата производител, прекупвач, търговец. Категорични са от Националната овцевъдна и козевъдна асоциация. Каква е реалната картина в магазините? Сега проверява Благой Бекриев. Благо, здравей! Добро утро от Пловдив. Намираме се в един от големите фамилни магазини в града. Месец преди великденските празници много предведливи домакини обикалят магазините, гледат и сравняват цените и вече калкулират колко средства да заделят за великденската трапеза. Едно обаче е сигурно, че за великденските празници всяко семейство иска на масата да има яйца, козунаци и агнешко месо. С анализа на пазара сега ще ни помогне управителя на магазина Дафинка Дългарова. Здравейте! Здравейте! Да започнем първо от агнешкото месо. Каква е цената му в момента? Тази година първата партида, която получихме, беше миналогодишната цена. Аз смятам, че ще има леко покачване на цената. Това е заради по-високата изкупна цена на живото тегло и едновременното търсене на месо, агнешко месо, тъй като двата празника се сляха Великден и Гергьовден. Но спрямо миналата година, горе-долу цените са почти еднакви. Каква е цената на агнешкото тук във вашия магазин в момента? 28,69 да. Агнешки бут. Да, а пък плешката е 27, 26 и 60. Виждаме обаче, че цените стигнаха до 32 лева. Реалистична ли е тази си стойност или говорим за спекулативно надути цени? Аз смятам, че не е спекулативна, но това, че при нас е по-евтино, това е лично наше желание за клиентите. Много от хората обаче си задават въпроса, българско ли е това месо или е замразено внос от Испания, Нова Зеландия, Македония? Да, има на пазара, но при нас е българско месо. И все по-трудно се намира българското месо, агнешкото. Каква е прогнозата ви? До великденските празници ще скочи ли още цената на агнешкото? Мисля, че ще скочи, но не много. С колко процента? Предполагам, че с 10%, не повече. И тъй като отиваме сега към яйцата, каква е ситуацията при тях? Много от домакините миналата година се оплакаха от вносни яйца, които дори не издържат при боядисване. Да. Значи миналата година беше много динамична цената на яйцата. Тази година обаче се стабилизира. Дори последната партида е с по-ниска цена, отколкото по-предната. Смятам, че ще бъде стабилна. Няма да има падане, нито пък спекулация на дигане на цената на яйцата. Специално българските яйца цената ще бъде стабилна. Вносни ли са яйцата тук на щанда? Това са само български яйца от различни фирми. Ние работим само с българско. Кажете ни цената на едно яйце. Каква е? Между 35 и 40 стотинки, да. Виждам на пръв поглед. Да, така е. И сега да отидаме да се насочим там, където са зеленчуците, ако можем да стигнем и до тях. Кажете ни при цените на краставиците и доматите, наблюдава ли се спад или напротив сидването, приближаването на празниците и там цените тръгват нагоре? Получава се спад. Тоест има спад в момента? Да, има спад в момента. Даже мисля, че цената на българската краставица почти след 2-3 седмици ще се изравни с вносната краставица. Тоест в момента, само да отстигнем набързо, в момента да ни кажете какви са цените на краставиците и доматите? Така, ми специално... Само да се разминем, хората вече и пазаруват. Активните домакини са тук. Така. Виждам, цената на краставиците е 3 лева 11 стотинки. Точно така. Сколко е спаднала? Ами доста. Тя беше примерно преди месец беше с поне лев, лев и нагоре. Преди месец. А сега домата също има спад. Специално мисля, че ще почват да падат цените. Но всяка година по Великден цените се дигат. Защо? Ами заради търсенето. Миналата година мога да ви кажа един случай. Примерно лук
пресен лук, връзка, струваше 50 стотинки. По Великден изведнъж стана 1,10, на едро говорим. Добре, благодаря ви. А на финала само ще завърша с един пример от Гърция. Гръцкото правителство е въвело така наречената великденска кошница, която включва храни и деликатеси, типични за празника. Тяхната цена е смъкната значително и никой търговец не смее да я пипа. В противен случай го очакват жестоки глоби, дори може да се стигне до затваряне на магазина. Но това е държавна политика на Гърция и там вече има цени, които са застопорени, така да кажем, за да може всяко семейство да си позволи за празниците да има яйца, козунаци и ягнешко месо на достъпни цени за всяко семейство. Благодарим ти, Благо, за това включване, за тази информация. Така изглежда пазара преди Великден. А сега, уважаеми зрители,